Излезнахме от върбичката. Cute photo. Good. Лешници. Големи върби. Това бряст ли е бризален, не знам и аз. Кеф това дърво, искам такова в нас. С белите листа. Такова. Какви са големите. Яко шумолят. Това целият стадион. И горичка ли какво? Не знам. Един дядо. И тук влизат сумати зайчета. Сигурно имаше 10 сега като дойдохме. Само че те се крият. Пик си гледа някакъв самолет. О, ето, пик си гони заек. Само се отказва бързо. Пик си къде е заека? Мързи лано. Всичките тези храсти са боровинки ли са, какво са? Яко върби. Суймати върби. Много приятно. Парче. Няма никой. Само на няколко човека е позволено да се влиза тук. Само те знаят кода на парола, това кода на вратата. Гледай всякакви храсти, човек. По-високи от мен. Не боровинки, ами малини, такива черни. Гледай се. Над 2 метра. No, let me film you how big the bush is. Супер големи са. И всички са пълни с зайци в тях. Диви. Диви зайци. Или как цъфтат бяло. О, да, някакви дървета. Големи. Големи дървета. Какво става? Гора от малини, капини. Не знам какво се викат тези черните. Охо. Това какво е червено, човек? Доста яко. Айде, Мили, отваряй портата. Това си в гората тук, човек. Thank you. Нататък има други полета с овце и крави. Айде, Пикси. Let's go. Виж кравичките там. Крави. О, ето ги зайците, гледай. Oh, squirrel.
катерица има, ама че нещо има, аз нямам. Ето тук живее този дядо, на който е тази голяма градина като парк. Този канал излиза в океана. Нататък. Много яка градина този дядо. Гледай кълчево дърво. Храсти, мъсти, мъртички. Напоителница за кученца. А сега. И тук минаваме през влака. Няма влак. И сега оне къща са на първа линия. Това е морето тук фактически след още малко. Сега ще стигнем да минем улицата. Пикси, this way. Е, там додолу ще стигнем, пак ще снимам. Oh yes, the red currants. You're just swallowing them whole. Вижте какво този храст, който съм си го насял от към Манелия. Само че доста голям. И другия нашия храст. Ето го всъщност пак това същия с червените листа. И другия нашия, който разделя двора ни. Какъв става. Ако искаш. Какво познавам, че е същия? И по тези цветове. Нашият цъфти по същия начин. И тук има паркови. Стигнахме до края на пътя. И това е мини къщата с панелите отгоре. Морето е точно след тези къщи. Почва брега. Ние сме на втора линия. Виж го това как лети. Лети яко. Лавендър. Разни яки цветчета. What's she barking at? Oh, I see. Гледай тази сладория тук.